Healthy Weekend започва с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е една много красива, много усмихната и много талантлива млада дама Ивелина Чоева. Модел и пример. Здравей, много се радвам, че си тук. Много благодаря за поканата и за хубавото представяне. Каквото и да кажа би било малко, защото около теб има винаги нещо, което се случва. Така. Нещо ново, някое предизвикателство и съм щастлива, че откри време и за нашата закуска. Разбира се, радвам се, че така ще си направим и закусим заедно. Точно така. Най-важното хранене. Ти обичаш ли да закусваш? Ох, ако трябва да съм честна, това е много лошо, но не. Не закусвам когато стана, както трябва, нали, по принцип, както се е писано по книгите, но от известно време се старая да си напомням, преди да започна с кафетата, с имейлите и с всичко останало, просто да седна, да хапна нещо поне набързо, за да започне метаболизма своите процеси, така че се опитвам. А това ли, което ще приготвим обичайно си хапваш сутрин или да. Предпочиташ плод? Как случваш твоята рутина? Ами плодове сутрин много не обичам да ям. Много ми харесват оризовките и сега това, което ще направим всъщност е примерна закуска. Обичам да ми е соленко сутринта, да има все пак някакъв въглехидрат. По принцип обичам и много хляб, но това не се отразява добре на фигурата, както знаем. Затова така оризовките ги преоткрих и смятам, че това е една страхотна алтернатива за заместване на хлебните изделия. Защото като, нали, като структура е много по-различно, но там залъгваш се с някакъв вкус и да. Като калории все пак е много по-окей. Пък другите неща, които сме подготвили, вече те са си хранителни, хубави са за тялото, така или иначе. Но да, хубаво е да си има оризовка, за да си така да го усещам все едно като филийката хляб и съм си намазала. Както сме свикнали от дечища. Да, обичам да си намажа на нещо, пък оризовката е супер вместо филия хляб. Значи отговорихме на зрителите какво ще приготвим. Едни вкусни и бързи оризовки, които ще бъдат с твоя почерк. И докато случваме нещата, ще си поговорим за хранене, за бъдещи твои проекти, за спорт и за всичко, супер. Което случваш. Добре. Добре, с какво започвам. Да започнем? Ами, така, първо да кажа, аз съм много... Много обичам да ми е простичко готвенето. Това също го наричам готвене. По принцип не готвят. Това за мен си е една гозба, така би го казала. Хващам се оризовката и първо ще я намажем с кочич. А тук сме подготвили червен пипер пушен. Да го добавим ли в... Ами аз си го, да, аз си го меша. Дали да го сложим направо? Както ми кажеш ти. Айде, слагаме го, пък аз през това време ще нарежа краставичката. Тъй като си модел, имаш прекрасна фигура и въобще няма нужда да го казвам. Как се храниш ти? Здравословно, сигурна съм, но спазваш ли строги режими? Работата ти изисква ли го? Как е от кухнята, както се казва? Да, ами определено, разбира се, то не е само от професията, ами всяка една жена иска да изглежда добре. Така че се опитвам да, така, да ям балансирано. Вкъщи обаче малко сложно ми се получава, защото моят партньор, вече годеник, той обича да си похапва много и все такива вкусни и ти неща. Вкушава. Слава Богу, на него въобще не му личи, но на мен започва да ми личи по някоето време. Та гледам да си похапвам от всичко, но в крайна сметка имам няколко дни в седмицата, които ги наричам така разтоварващи. Пия чайчета, ям така по, примерно, само един плод или нещо от сорта. И така се чувствам и по-добре. Винаги виждам как започвам да спа по-добре, по-качествено. И така цялата мозъка ми като че ли се освежава. Рестартира се. Да, да. А спорта какво място взема в твоето ежедневие? Ами, обичам да спортувам. Сега не съм от най-сериозните, ако трябва да съм честна, но пък... Все е нещо права. Сега съм се много запалила по стречинг и си гледам постоянно в YouTube някакви такива видеица за стречинг, особено след тренировка е идеално. Иначе си тренирам с треньор в фитнес. Аз съм от хората, които ако сами трябва да не го направят, да не може. Достатъчно. Трябва някой да ми стои на главата, както се казва.
И това, и да знам, че някой ме чака във фитнеса. За да може да отидеш. За да може да се почувствам, че съм поела отговорност и да си отида. Но пък да, гледам... отговорна и дисциплинирана. Да, така е, да, да, да. Е, гледам да. Гледам да се разнообразявам. А, ей, готова супер, съм мати. Едновременно добраво. Случваме нещата, да. Така че работим в тандем. Така, ето сега даже. Сега ще... намазваме. Ето, ако искаш, да. То не аз с нощче. Както си е писано. Това ми напомня на, от едно време на баба ми лютеница с сирене. Това ли ти беше любимата филийка? О, обожавам. Направо. Да, аз така хубаво се слагам, не пестя. Ти спомена твоя партньор, да очакваме ли скоро сватба? Няма как да не полюбописвам. Да, да. Ами, ще видим. Нищо не сме, нямаме нищо категорично планирано. Мислим в тази насока, но още нямаме нито дата, нито значи, нещо. Значи ще очакваме да разберем. Ще очакваме, да. Да сложи ли, ще се хапнеш ли ти? Разбира Айде, се. Айде ще направя. Ще закусим Айде, заедно. Добре. Да не имам някоя диета. Още ами, аз съм на режим, както всяка една, нали, дама. Общо взето избягвам въглехидратите. Да. И гледам да се храня с повече жива храна. А прави ли житния режим? Да не съм. Питам? А ти прави ли го? Правих го, да. И как се почувства? Беше... Ами аз гледам всяка година да си го правя. Не мога да правя 10 дни, но една седмица ми е така максимум. После захранването, което всъщност е най-важно, ми е по-трудничко, но... Да, значи ще дойдеш да ми разкажеш малко и за житния режим. Да. Да си приготвим нещо отново ами, здравословно. До година, да. Да. Година, ти си толкова бърза, че неусетно направи нещата. Е, а горда. Тук имаме и сварено яйчице. Да, можем да го натрушим. Или, добре. Или с не, да, с виличка. Да, такова да се дали стане се като... справя. Да. Еми, ако мисля, не, аз успея. Понякога дори с ръцете си го... Така. Копърчето ще го сложим накрая. Много можем сме да бързи. Си, да, можем да си сложим едно е така как хубаво е подготвено тук. Имаме си цвете. Цвете, да, малко ми е така да го развалям, но... А мит ли е наистина всички тези строги режими, които е необходимо един модел да спазва и всички указания на една солета, на една ябълка? Ти сблъсквала ли си с тези ограничения? Сблъсквала или вече са се променили се, да. Нещата? Ами не е вярно това, че са се променили. Аз малко даже се ядосвам, защото много често се излиза по медийните пространства големи, така как да кажа, модни къщи, кастинг агенции и така нататък, които обясняват как, видиш ли, вече не се търси тези мерки 90-60-90. Да. Това е абсолютно невярно. Все още са такива. Все още го има това нещо. А, яйчицата са готови. А, чакай всъщност на тази оризовка. Да. Има го това, особено по седмиците на модата. Се търсят някакви определени мерки и няма как ти да не си в тях. Просто за това дали се гладува или не се гладува, много е строго индивидуално и зависи от самия модел и самата жена, защото има момичета, които ядат, метаболизма им е окей и няма никакъв проблем. Има такива, примерно, като мен, аз като си хапвам, си напълнявам, така че трябва така повечко да се ограничавам. Но това, че не се искат така слаби момичета, който го казва това, да ви кажа, аз от кухнята лъже, няма такова нещо. Същите а според теб как трябва да бъде? Ти имаш ли пример за красота, нещо, което те вдъхновява? Пример за жена, която, на която се възхищаваш? Ами имам жени, на които се възхищавам. Те не са от чак от модната индустрия за такова, как да кажа, естествено и на колежки се възхищавам. Обичам женската красота, подкрепям постиженията на мои колеги или в сферата, или в, дори да не е в тази сфера. И виждам, да. Че доста красиво се получават нещата. Да, малко е като човече. Да, има усмивка. А сега ще сложим и малко копър, който аз не режа, ами просто си го слагам така. Доста красиво, наистина. Да, малко като детска закуска стана. За теб какво е най-важното? Усмивката, настроението? Виждам, че вложи наистина старание. Да, ами обичам да ме е хубава храната, въпреки че не мога да правя тези страхотни произведения на изкуството. Се старая поне когато дори да е нещо малко. Това така ли го слагаме сега? Да, дали ще...
Да, доста красиво стана. Успяхме. Добре, успяхме. Той е като човече. Абсолютно. Има си очи и всичко. Да, има си всичко. Ето и това е готово. Доста красиво. И така де. Но да, относно диетите и всичките тези неща, наистина е много важно да за младите момичета да не започват с тези ядене по една ябълка на ден. Твърде стрикните неща наистина довеждат до отвратителни последствия, които каквато и да ти е кариерата, здравето ти е най-важно. Аз съм ги правила тези диети и мога да кажа с времето, ето от моята гледна точка в момента, абсолютно ненужни са. И последствията всъщност, които казват тези гладувания и цялото това напрежение, са много по-сериозни от това, което може да си представите за, за моментното нещо, което всъщност искате да постигнете. Така че аз ще си балансирано. Аз не мисля, че диетите са окей. Това трябва да си е начин на живот. Най-добре е така се постигат, може би, резултати, когато има една постоянност. Постоянност, наистина. Колкото и това да се говори, то това е истината. Рязкото спиране и ограничаване на калории ще доведе до едно моментно отслабване, но после йо-йо ефекта си е на лице. Така че балансиранко, движение, сън, спокойствие, почивки и всичко ще е наред. Страхотен финал на разговора. Да. Ще опитам, надявам се и ти. Да. Много ти благодаря, че беше тук и ще се радвам да повторим. Задължително, мерси. И аз ти благодаря. А вие, драги зрители, останете и чуйте необходимите продукти за тези така вкусни оризовки. А след това гледайте и рубриката Красиви отвън и отвътре. А ние ще закусим. Хайде. Приготвяме здравословни оризовки. Спомен от детството. Необходимите продукти са 2 броя оризовки от кафяв ориз, 100 грама котич сирене, половин краставица, 2 сварени яйца, червен пипер, копър, слайс брезаура, 50 грама скир.